Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в светът на Блестлав, добре дошли в нашия канал и в нашия нов ридинг, който е на любовна тема. Въпросите днес, които ще разгледаме, каква е следващата стъпка на него или нея, изходящата енергия до един месец и съответно съвет за вас, вие пък как да постъпите евентуално, каквото иска да ви каже енергията. Имаме три избора. Да, не забравя да напомня, това е обща енергия. Може да ви резонира, може и да не ви резонира. Усетете го със сърцето си, нищо не е задължително. Ако искате по-точен прочит на вашата лична ситуация, може да си направите заявка за личен ридинг през месец май, понеже месец март и месец април вече са резервирани. Така, започваме с избор номер едно. Това е розов кварц, гривна от розов кварц. Ето я така. Избор номер две е от аметист. Не аметист, ами авантюрин и другото камъче. Забравих как се казва. Ето, това е избор номер две. И избор номер три е от планински кристал. Избор номер 3. Това са нашите избори 1, 2 и 3. Отново да напомня въпросите, каква е следващата стъпка на него или нея, в зависимост от пола на човека, изходяща енергия до един месец и съответно съвет за вас от енергията. Започваме сега с избор номер 1. Избор номер 1. Каква е следващата стъпка на този човек към вас? Вторият ни въпрос е изходящата енергия до един месец за отношенията между вас. Те си паднаха двечките. И третият ни въпрос е съвет за вас. Съвет за вас. Каквото иска да ви каже енергията относно този човек, относно тези отношения, относно периода до един месец, каквото трябва да даде като послание. Готови сме. Сега да видим посланието. Така, каква е следващата стъпка на този човек към вас? Това, което тук не ми харесва е, че този човек е доста пасивен. Имаме Four of Cups. Доста пасивен човек, капризен човек. Един вид, да речеме, вие му давате някакво предложение за отношения или пък така му правите намеци и някак си той сякаш не е готов. Виждам един човек с кръстени ръце, капризен, може би има много така женско или мъжко внимание в зависимост от неговия пол, но е човек, който е трудно достъпен. Дори тук не го усещам като има голям избор и такъв се дърпа да направи избора. По-скоро е резервиран човек, който много-много така тестове прави, изпити прави, за да усети кой е истински, от кой е истински привлечен и кой истински си заслужава да инвестира в него време и внимание. Тоест бих казал, че ще ви подложи на доста тестове, докато установи дали иска да направи някаква крачка към вас, някаква стъпка. Имаме, така да кажем, изказване на чувства и на емоции. Ще има между вас романтика и може да се започнат така едни по-солидни отношения.
но сякаш ще има намесени и други хора в тези отношения. Имаме Three of Swords, което ни говори за някакво разочарование, което ще последва след тези... И, нали, примерно ще се даде заявка за връзка, ще се даде заявка за това, че може да има нещо между вас. Но този човек ще ви подложи на много тестове и трудно ще стигнете по-надълбоко в него, а и може да ви разочарова самия той след това или с появата на някой друг между вас, или с това, че просто ще се окаже, че не е човека, който вие искате да бъде или който си представяте за така хубави отношения. При всички положения смятам, че този човек няма да направи кой знае какви крачки. Мисля, че по-скоро ще е на приказки цялата история между вас, не на действия. Но сега, за да не избързваме с резултатите, нека да видим до един месец изходяща енергия. О, мили мой, до един месец имаме колелото на съдбата и смъртта. За единици от вас ще бъде някаква трансформация, която ще настъпи в тези отношения, но за по-голяма част от вас просто тези отношения ще приключат до един месец. И те ще приключат по някакъв начин, независещ от вас. Тоест ще се случи събитие, което ще ви... накара да приключите, така да кажем. Тоест няма да е много личен избор, по стечение на обстоятелствата ще бъде. Не мисля, че това е някой партньор, който на този етап с тази енергия си заслужава инвестицията на време в него и инвестицията на усилия от ваша страна, защото пак казвам, че това е човек, който сякаш не е готов за връзка или пък е... толкова резервиран и свит в своя свят, че само ще ви донесе разочарование неговото отношение. Честно казано, по тази енергия не е човек, който си струва времето и вниманието от ваша страна. Нека видим съветът за вас. Съветът за вас, мили мой, погледнете как работи енергията, four of cups. Съветът за вас е да не си давате зор. Съветът за вас е и вие така да бъдете резервирани, много-много да не се отпускате, защото не си струва. Съветът за вас е да бъдете императорът. Императорът е енергията на човекът, който поставя условия, човекът, който се държи, държи на себе си, държи на думата си, държи на това другите да го уважават. И ако към вас поднасят отношения тип еми, не съм сигурен, че искам да съм с теб, вие да отвърнете със същото отношение, да покажете респект първо към самите себе си и след това съответно да отвърнете по същия начин, както и на вас ви се отвръща. Не да се предлагате, не да се впускате в обяснения, просто да огледално да върнете същото отношение към каквото е към вас. Защото забележете, тук има едно малко трик моментче, което говори за следното. Ако ти отидеш при този човек и му се предложиш на тепсия и му дадеш твоята чаша с любов, образно казано, и твоите емоции, тогава шанса да бъдеш разочарован е много по-голям, ако ти се напънеш така да дадеш всичко от себе си, отколкото ако шанса е да върнете огледално отношение на това, което ви дават, и след това да покажете една позиция и един респект към вас, който изисквате, тогава може да се стигне и до трансформация на тези отношения, да преминат на ново ниво. Но ако вие отидете и дадете всичко от себе си и се изкажете и отворите сърцето си, потъпвайки себе си в полза на това да покажете на някой, че е стойностен, а той не го показва към вас, то тогава просто изходът ще бъде един тотален край. Ако вие имате позиция и държите на себе си, и ако към вас не се отнасят добре и вие съответно не реагирате, тогава има шанс нещата да преминат на различно ниво. Така че вие ще си решите какво да правите, но съветът за вас е да бъдете респектиращи, да бъдете решителни и да не се поддавате на на много емоции. Ако към вас показват незаинтересованост, покажете и вие такава, защото това може да обърне колелото на съдбата във ваша полза. Ако вие много-много се впуснете в изказ на емоции, просто най-много да получите, неглижиращо
поведение и това да ви разстрои. Това е енергията за избор номер едно. Вие ще си решите как да действате. Това е обща енергия и съвет. Ако ви допада, последвайте го. Ако не ви допада, слушайте сърцето си. Защото в съветът имаме на тази карта, пише отдолу. Аз слушам моето сърце и следвам моите знания. Така че следвайте своите знания и своето сърце. Ако това, мили мое, ви резонира, натиснете бутонче лайк и се абонирайте за канала на Blessed Love. Продължаваме с прочета и на избор номер 2. Оставете ми и коментари. Много ценя вашите коментари. Така, избор номер 2 е тази гривничка от Авантюрин и това синото камъче. Ако някой знае как се казва, може да ми припомни. Знаете, че не съм по камъните и много-много не ги помня. Всъщност човек в живота не трябва да помни неща, които не са му важни и да им отдава значение. Аз съм на това мнение. Трябва да се фокусира върху нещата, които му харесват, емоциите, които му харесват и всичко, което го привлича истински. Всичко останало да го неглижира, за да не си пълни, както се казва, хард диска с ненужна информация. Така, сега продължаваме и с избор номер 2. Каква ще бъде следващата стъпка на този човек към вас, на него или на нея, според пола? Изходяща енергия за един месец. И след това ще видим и съвет за вас. Сега ще видим изходяща енергия до един месец. И съвет за вас, какъвто енергията иска да ви даде относно този човек, относно вашите отношения. Каквото има да дойде като послание, нека дойде. Нека да видим сега. Така, следващата стъпка на този човек към вас. Така, мили мои, този човек... Това, което виждаме, че вероятно ще иска да се видите, да празнувате някакво парти, рожден ден, дискотека, излизане на ресторант. Смятам, че ще ви отправи покана за излизане, което ще бъде на шумно и забавно място или за някакъв тип концерт, който някъде където е много забавно, много шумно и много интересно за самите вас. Имаме Three of Pentacles, което ни говори, че този човек вероятно не сте го срещнали случайно, защото Three of Pentacles за мен винаги е енергия на човек, с който имате да отработите някаква така съдбовна ситуация, да го наречем. Аз много... значи думата карма за мен е отвратително звучи, затова не я използвам никъде, много рядко. Звучи ми като някакво наказание, въпреки че знам, че не е точно така. Но въпросът е, че не харесвам тази дума, отвратителна ми е наистина. И затова казвам да отработите съдбовна ситуация, защото тази ситуация тя може да е някаква краткосрочна, като например срещате този човек, получавате някакъв урок чрез отношенията си, може да се случи за седмица, за месец, за 3 месеца и да вървите напред и да не се, да не е толкова важен за вас. Затова казвам, че някаква съдбовна ситуация имате да отработите. И имаме енергията на Дастар. Смятам, че този човек с много чист подход ще бъде към вас. Т.е. няма да има някакви задкулисни намерения. Той се появява като много щастлива енергия във вашия живот, много щастлива случайност.
така би го нарекла, т.е. много хубава енергия, следваща стъпка за, така, за диалог, за разговори, за излизане заедно, за опознаване би го нарекла. Хубава и чиста енергия, смятам, че е това. Сега ще видим изходящата енергия до един месец между вас. Изходящата енергия е Page of Wands. Доста комуникация ще има между вас. Смятам, че сега не знам интензитета на химията дали ще е много голям между вас, чисто като привличане, но определено ще ви бъде приятно и така пеперудено да си комуникирате, да се чувате, да се виждате. За някой от вас може този човек да е на по-далечно разстояние и това да е комуникация предимно в интернет вариант онлайн, но също така може да индикира, че вие ще намерите общи така пресечни точки в мисленето си и това нещо да ви накара да мислите дали не бихте желали да задълбочите отношенията си в така близко бъдеще. Имате три тройки, което е така интересно като послание. Три тройки ни се появяват. Може да видите в ангелските числа три тройки какво точно означават, защото аз не ги знам на изуст тях, но да се погледне и да се види какво точно носят като послание. Всъщност аз мога да проверя веднага, само секунда, какво означават трите тройки в ангелските карти? Значи три тройки означава специално съобщение от ангелите в отговор на твоите молитви. Когато видиш 3-3-3 в твоя живот, означава изобилие и духовно пробуждане. Няма много хора, които виждат тази последователност от числа, затова когато я видите, вярвайте, че това е важно съобщение, от което ти се нуждаеш да чуеш. Значи има някакво пробуждане. Както ви казах, тук имаме тази енергия, която е на съдбовната случка, на съдбовната отработка на някаква ситуация. И тук имаме точно това изобилие и духовно пробуждане. Отговор на твоите молитви, което е много интересно като послание. Само нещо друго да видя. Така, готови сме, да. Значи другото нещо, което е тройките по принцип в таро картите като цяло, означават и веселие, радост, забавление, любов, един вид радост към живота. И наистина смятам, че този човек ще ви донесе в следващия период много така усещане за лекота. Точно така би го казал. Усещане за лекота, чрез комуникацията с него, чрез излизания, чрез така радостни изяви заедно. Сега видим съветът към вас. Уау! Вижте какво стана тук, императора и императрицата. Точно излиза като този човек да ви е много подходящ за вас като партньор. Имате общи интереси, общо виждане за живота, пресечни точки, диалога върви. Много-много хубава енергия. И между другото, преди да отворя императора, видях това четвъртата ни тройка. Погледнете за какво говорим. Много ясно и категорично за тая радост, за която казахме, лекота 3-3-3-3. Тройката като цяло на императрицата пък е раждането, креативността. Т.е. смятам, че с този човек може да създадете много хубави отношения, много хубави преживявания да имате. Няма да се впускам в някакви такива, как да кажа, големи думи, например, ново начало, нова любов, страст и така нататък, едва ли не ще ожените, няма да се впускам в такава тематика, въпреки че за някои, може би това е първата стъпка към едни по-сериозни отношения, защото Three of Pentacles ни говори за отношения, които могат да стигнат и до брак. Но няма да се впускаме в толкова, нали, така,
как да кажа, нерационални думи от гледна точка на това, че гледаме енергията за около един месец. Няма как за някой да се ожените толкова бързо, но въпросът е, че това може да бъде наистина начало на едни отношения, които са с подходящия човек, така че да се харесвате, да има взаимодействие, да има желание от двете страни за продължение. Така че, мили мои, а за тези от вас, които примерно пък са вече в някакъв по-сериозен етап, нали, на развитие на тези отношения, наистина може да има и планиране на бъдещето партньорство, тип годеж, тип брак, да формирате някаква идея и план как да вдигнете отношенията на следващото ниво. Така че избор номер 2 е изключително позитивна е вашата енергия. Вложете ентусиазъм, следва един разцвет в така, вашата комуникация и планове за следващо развитие. Много хубаво, поздравявам ви! Ако това ви резонира, натиснете бутонче лайк, абонирайте се за канала и ще се видим в новите ни видеа. Оставете ми и коментар. Така, сега продължаваме и с избор номер 3, който е гривничката от розов, извинявайте, от планински кристал. Розовия кварц вече мина. Така, сега да видим енергията. Каква е? Само секунда, че нещо съм ги тук объркала картите. Добре са вече. Така, да видим сега каква е енергията. Каква е енергията за избор номер 3? Каква е следващата стъпка на този човек към вас, независимо дали е мъж или жена? Изходящата енергия до един месец. Чакайте, че тук я пак да разбъркам на втората карта. Дърпам една, те се дърпат 2-3, гледам трета. Нещо ми се разбърка енергията. Я сега да видим по-категорично изходящата енергия до един месец. Ето я. И съвет за вас. Съвет за вас относно този човек, относно тези отношения, каквото има да ви каже енергията. Ето, тая иска да си падне. Добре. Така. Много неприятна енергия имаме тук. Имаме Eight of Swords и Ten of Swords. Този човек, общо взето, не е много ориентиран какво иска в живота си. Много проблеми има в момента, много такива неуредици. За самия себе си не е в такава кондиция, не само в любовния живот, а като цяло. Само разочарование може да ви донесе комуникацията и енергията на този човек. Той очевидно си има някакви драматургии в живота сега. Имаме The World от енергията, което ни говори за много бързо приключване, т.е. както да започнат тези отношения, така и да приключат или изобщо дори да не започнат, защото енергията абсолютно на все едно някой, който минава през живота ви набързо, хоп, появява се и изчезва. Нищо солидно нямаме тук, дори няма какво да разсъждавам тази енергия, тя е такава, е така, хоп и чао. Не е подходящ този човек за вас, много бързо ще ви разочарова, много бързо ще приключат нещата и сега ще видим и до един месец енергията.
Както ви казах, Queen of Swords, вие реално погледнато ще го отрежете набързо, няма да ви допадне, вижте каква е енергията, няма да ви допадне самия човек, няма да ви допадне поведението му, пасивност или пък нещо неадекватно, което ще направи, и много бързо това ще приключи, защото вие сте абсолютно наясно със себе си какво искате, какво търсите, каква е вашата визия за щастие, и ще приключите много бързо, защото си имате конкретни свои така виждания какво трябва да представлява един човек, който иска да бъде с вас. Определено сте човек на ясната мисъл и действия и не шикалкавите, така да кажем, с някой, който не ви е по мярката. Другото, което е, много червени сигнали ще има за този човек. Виждаме тук червен сигнал. Самият тук цвят червен е много-много ясно акцентиран. Много такива червени флагчета ще получите, че този човек не е вашия човек. Знаци, било от комуникация, било от действия, било от бездействия, просто ще индикирате, че това не е вашия човек и чао. Много бързо разчетохме тук енергията. Я да видим съветът. О, съветът за вас, майко мила, с три в сорци имаме разочарование. Ето, значи енергията, когато работи прекрасно, тя си ни дава с много-много така различни аспекти и въпроси посланието. Погледнете, три в сорци, разочарование, липса на посока, тотален край. И Севана в капсни говори за това, че много мислене, много чудене ще има от ваша страна. Ирин, енергията ви казва, помисли си много добре, това ли според тебе е човека, защото имаш толкова много флагчета и сигналчета, че ще бъдеш разочарован или вече си разочарован. Така че просто режи и продължавай напред. Това е съветът на енергията. Абсолютно и тотално неподходящ човек за вас, но вие сте достатъчно умни, мъдри и знаете какво искате, за да индикирате много бързо, че това не е човекът, който ви искате в живота си. И другото, което е, че вие, нали, ще се чудите, ще си ги мислите нещата, защото имате избор, един, втори, трети вариант, и усещате, че този човек някак си не е вашия човек и има нещо, което не е наред там, или във вашите усещания, или в неговото поведение към вас. Но при всички положения избор номер 3 при вас е от ясно по-ясно, че тези отношения няма да просъществуват задълго и тези отношения просто не си заслужават. Така че, който усеща това послание за себе си, нека го има предвид. Който не го усеща, да опита с другите ни видеа. Ако това ви резонира, натиснете бутонче лайк, абонирайте се за канала и ще се видим скоро в новите ни видеа, мили мои. Blessed love, до скоро!